Мога да ти прочета едно от любимите ми. Моите са така, за нещата от живота са общо взето, Да. които ме Да. вдъхновяват. Само да го открия. Да, ето го. Това стихче се казва Луканка. Добре. За Луканката не бях чувал, обаче сега ще чуя. Сега ще чуеш. Обичам те, Луканка, ти си моята примамка. Режа си те за мезе и въобще не ми е зле. На масата те слагам и с уиски си помагам. Почна мача, баба е омесила погача. Резенчетата и прекрасни, изглеждат доста страстни. Вече съм готов да ви изям, не си помислям за салам. За суджука си разменям ямурлука. Може да си доста скъпа, за теб ще си продупча пъпа. Вълшебният ти вкус е като на сладък мус. Дъвче и преглъщам гладно, стана ми малко жадно. Обръщам две големи, вече е време за промени. Вместо с уиски ще извикам 4 миски. Я лате ми принцеси, едната козунак умеси. Споделих с тях моята луканка, после му ударих яка дрямка. Много ти се отдава. Браво. Хареса ти? Да. Радвам се. И 3-0 стана за Челси. Браво. Вие на вас хареса ли, приятели, пишете моето стихотворение за луканката. Имам и за портокал, също съм писал. Много обичам портокал. Ще само да го намеря. Да, нека да чуем сега за портокал. Може. Обичам портокал. Целият съм вече зрял. Оранжевите му парчета, кръгли